Какво ни очаква, ако ние се отделяме от Бога? Защото отделени от Бога, ние не можем нищо, ние ще бъдем погълнати от противника. Противника ни е дявол, като рекаеш лъв обикаля, търси какво да погълне. Както антилопите, когато се движат в стадото, когато тичат заедно, тогава те са на сигурно място. Обаче, ако някоя антилопа се отдели от стадото, стага семечка, лъва скача и я грабва. Така че задай си въпроса, ти вървиш ли с Божието стадо? Вървиш ли с тези, които Бог е призвал? Следваш ли овчаря? Исус Христос, защото Той каза, аз съм добрия пастир. Но виждаме този син, че той изпадна в това положение. Но не трябва да чакаме да изпаднем в това положение. И ние вече сме изпаднали в такова положение, ако сме се отделили от Бога. И се казва, ако то дойде на себе си, значи той не беше на себе си. Когато ние се отделяме от Бога, независимо в каква посока, ние сме под влиянието на Сатана. И трябва да осъзнаем това нещо, въпреки че не го осъзнаваме. Когато се отделяме от Бога, ние сме под влиянието на Сатана. Той, Сатана означава противник. Той е противника на нашите души. Той желая да ни унищожи, да ни смачка. Той от край време е човекоубиец и крадец и лъжец. И в Галатяните, посланието към Галатяните, вижте какво се казва в 3 глава, 1 стих. Така че, щом апостол Павел го пише това на Галатяните, това не е нещо неприсъщо на човешкото сърце. Присъщо на човешкото сърце е, че той измамливо повече от всичко е страшно болно. Защото от сърцето на човека излизат зли помисли, убийства, кражби, прелюбодейства и всяко зло нещо. Затова ние се нуждаем от нови сърца. Желаем да бъдем новородени. Но когато сме новородени, когато повярваме в Исус Христос, ние трябва да се грижим за това ново създание в нас. Както за едно бебе, когато се роди, то трябва да се храни, трябва да се обича, трябва да се грижим за него. Така и за новото създание, което е в нас, ние трябва да се грижим. Този нов духовен човек, той е роден от Святия Дух. И той е роден от Божието Слово. От семето на Словото. Така че той има нужда от това да бъде хранен с думите на вярата. Обаче ако ние не го храним, той може да отпадне. И тогава плътта, старото ни естество, което се още живее в нас, да надделее. И вижте какво казва апостол Павел на Галатяните, въпреки че там става въпрос за едно лъжеучение, в което те бяха повярвали. Но така или иначе те се отделиха от Христос. И апостол Павел им казва, о, несмислени галатяни! Кой ви умая? Вас! Пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан, като разпнат. Аз вярвам, че този въпрос е валиден за нашата църква днес. Кой ви умая? Вас, пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като разпнат. Вие, които бяхте огнени за Бога, вие, които бяхте готови без да се срамувате да свидетелствате за Него, вие, които търсихте къде има служба тази вечер да отида на църква, не само от неделя на неделя, не само в сряда и в петък, но в понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Хорихте ли така на църква, когато повярвахте, кажете ми? Хорихте, нали? А днеска
От Велик ден на Велик ден, ако прескочиш и Рождество прескачате понякога. Само на Велик ден ходите. Не може така, разлюбени. Кой ви умая? Ако вие сте в такова състояние, трябва да дадете сметка, че вие сте били умаяни. И когато апостол Павел казва, кой ви умая, явно този, който ви умая, това е някой, който ви омагьосал. Вие сте били преди едни и сега не сте такива, каквито сте били. Вие действате като някой, който му е направена вудомагия и с някакви такива иглички го пробождат и той се движи ръката и прави някакви неща, които от неговия магиосник иска да прави. Какво не е уникално? Какво? Какво не е уникално? Така ли? Каквото и да е, ние не трябва да допускаме да бъдем манипулирани от Сатана. Също в посланието към Тимотей апостол Павел казва: в 2 глава 24 стих: а Господният слуга не бива да е крамолник, но трябва да бъде кротък към всичките, способен да получава, търпелив, с кротост да увещава противниците, да дано им бил дал Бог покаяние, за да познаят истината и да изтрезнеят, като се избавят от примката на дявола, от когото са уловени живи да вършат неговата воля. Виждате ли, тези, които са противници на истината, тези, които са противници и са се отделили, те са изпаднали в капан. Те са в капана, в примката на дявола. И дявола ги е хванал като един рибар с вълицата и ги дърпа. И те са хванати и накъдето ги дърпа купичката, те натам отиват. Но те са били уловени живи. Сатана иска живи да ни държи в плен. Така че аз ви призовавам тази сутрин, възлюбени в Господа, брати и сестри, защото аз имам съзнанието тази сутрин, че говоря на едни безсмъртни души. Вашите души са безсмъртни. Има битка за душите ви. Сатана желае да ви грабне от Божията ръка. И той може да ви грабне единствено, ако вие се отделите от Бог. Той не може да ви грабне на сила, защото Бог е по-силен от Сатана и той ни държи в ръката си. И ако ние сме в Бога, никой няма да ни повреди. Ние можем да настъпваме на змии, скорпиони и Бог ни е дал вас на цялата сила на врага и нищо не може да ни повреди и нищо не може да ни се случи. Както Израел, когато следваше Бога, никой народ не можеше да ги победи. Те бяха непобедими, защото Бог воюваше за тях. Но Сатана има неговите тактики. Както Балаам, който не можа да прокълне Божия народ, въпреки че искаше да вземе парите, но не можа. Той каза, този, който Господ го е благословил, аз да го кълна, няма да стане. Но каза на муавците, ще ви дам един съвет. Недейте да се биете срещу Божия народ, а се сприятелете с тях. Направете празник, поканете ги, яще, пийте и когато започнете да идете да пиете, да се покланете на вашите богове, кажете им, добре, ние ще се покланяме на вашия бог, но вие се покланете също на нашия бог. И когато израелтяните започнете да се покланят на техния бог, тогава те бяха победени. Както и тези другите, за които се говори в Исус Навиев, Бог беше казал гаваонците да бъдат унищожени, всички градове в тази земя да бъдат сринати със земята, защото те бяха едни
грешни градове и се казва беззаконието им стигна до ушите на Господа. Чашата им се преля. Но гаволниците се преправиха. Обляха се стари дрехи и дойдоха при израелтяните и се представиха за други. Казаха, ние идваме от три дни, ние идваме отдалеч, направете мир с нас. И израелтяните направиха мир. Без да се съобразят, че те не трябва да сключват мир с тези гаволници. Така че тази сутрин, прегледай сърцето си, виж с кого си сключил мир. Виж тази сутрин, по какъв начин Сатана ти е омаял. Виж каква е неговата примка в живота ти. Виж колко далече си отдалечил и в каква посока вървиш. И разби примката. В един от псалмите се казва, примката се струши и ние се избавихме. Така че нека примката настана да бъде струшена днес. Примката може да бъде струшена, но ти трябва да се обърнеш към Бога с цялото си сърце. Святия Дух може отново да ти изпълни, но ти трябва да се обърнеш към Бога с цялото си сърце. Затова осъзнай се, ела на себе си, както се казва този пулен син, че той дойде на себе си. Дойде на себе си. Той беше омаян, но той дойде на себе си. Така че ела на себе си и се осъзнай. Вижте, той мислеше логично. Като дойде на себе си, започна да мисли трезво и каза, колци на наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз тук умирам от глад. И вижте, той реши, ще стана и ще ида при баща си. Той реши да се върне. Реши да се върнеш при Бога. Има много стихове в пророците, книгите на пророците, където особено в Осия, където се казва, вземете думи и се върнете при Господа. Върнете се при Бога. И той каза, ще стане и ще ида при баща си, ще му реха. И ще той помисли, какво ще кажа аз на Бога. Дай сутрин си помисли, какво ще кажеш на Бога в твоята молитва след тази проповед. Какво ще му кажеш? С какви думи ще се върнеш при него? Вижте, той каза си какво ще му рече. Тате, съгреших против небето и пред те. Слава на Бога! Вижте, независимо, че ние сме се отделили от Бога, независимо, че може би сме станали, така да се каже, блудни синове, защото се казва, че този син разпиля имота си с разпуснатия си живот. Въпреки това, ние не сме престанали да бъдем Божи деца. Бог продължава да ни обича. Ние продължаваме да бъдем Негови. И ние можем да се обърнем към Него. С думите Отче наш, Татко, съгреших пред Тебе. Допуснах неща да ми отклонят. Допуснах задоволяването на плътските ми страсти да ми отдели от Тебе. Допуснах да охладнея. Допуснах да стана част от друго общество. Не от обществото на вярващите, от обществото на Твоите противници. Допуснах да седя в събранието на пресмивателите. Вземи думи. Вижте, той казва, тате, съгреших против небето и пред Тебе. Не съм вече достоен да се наричам Твой син. Направи ми като един от наемниците си. Той беше готов да понесе последствията за греха си. И ние също можем да кажем, Господи, прости ми. Ако трябва, накажи ме. Ние трябва да бъдем готови да понесем последствията за греха си. Но ти се върни при мен. Вижте Давид, когато той се покая, Бог му каза, ти си вдигнал меч срещу невинен човек, срещу слугата ми Урия. Обаче заради това мечът няма да се отдели от твоето семейство.
и ти ще имаш проблеми вътре в твоя дом. Синът ти ще възстане срещу тебе и ще иска да те убие. И той изгуби Авесалом, любимия си син. Но пак предпочете да понесе страданието, но да бъде с Бога, отколкото, както той се изразява, костите му да изсъхват и да няма Божието присъствие. И той купне и казва: върни ми радостта на моето спасение. Къде е радостта на спасението ти тази сутрин? Исус Христос каза: не се радвайте, че демоните ви се покоряват, но радвайте се, че имената ви са записани в книгата за живота. Когато ние се покаяхме, когато ние бяхме спасени, имаше ли тази небесна радост в нашите сърца? А къде е сега? Ако радостта на спасението е няма, това означава, че греха ни е отделил от Бог. Святия Дух, както ви казах, като гълъб, просто се е отделил. И може би ние като Самсон си мислим, че Бог е с нас и ще станем като преди, но може да дойде момент, когато, опитвайки се със собствени сили да вършим нещата, ние не можем да ги направим. Така че, нека да бъдем готови да понесем последствията на греха си, да дойдем при Бога и да се покаем за греховете си. Ако ние се покаем, добрата вест е, че Бог няма да ни отхвърли. Да, Той може да ни накаже, но Той ще ни благослови. Вижте какво се казва. И станата дойде при баща си. Така че нека не само да имаме думи на покаяние, не само мисли на покаяние, не само чувства на покаяние, но да имаме дела на покаяние. Защото истинското покаяние включва умствено осъзнаване, включва емоционално изразяване, сълзи на покаяние и включва обаче също и дела на покаяние. И вижте, той каза, той стана и дойде при баща си. Той осъществи това, което беше намислил. И когато бе още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Баща му се хвърли на врата на блудния син и го целуваше. Слава на Бога! Амен. И тук виждаме в тази същата глава, в 7 стих се казва: Исус, казвам ви, че също така ще има повече радост на небето за един грешник, който се кае, нежели за 99 праведници в кавички, които нямат нужда от покаяние. Ако тази сутрин един човек се върне при Бог, на небето ще има радост. Ако си се отделил от Бога и съзнаваш, ще си далеч от Бога, не си казвай: аз съм грешница или аз съм грешник. И понеже съм грешник, ще се живея грешния живот. Това е лъжа, измама на Сатана. Измамата на греха е, че няма да има последствия от твоя грех. Но това е лъжа. Който се е за плътта, от плътта ще пожалят ли. Този син си мислеше, че ще може, като има имота на баща си, да отиде, може би да го умножи, да просперира, нещо да направи. Обаче, живейки този разпуснат живот, той изгуби всичко и стана роб. Така че, ако ти живееш в греха, ти ще бъдеш наказан. И най-тежкото за нас е, че ние може да изгубим дори нашето спасение. Защото се казва в посланието към евреите, че ако ние сме били спасени, вижте какво се казва в 6 глава на посланието към евреите,